полна, Слово Святым, Святым Духине, Христине, век веков. Амин. Пресвета Троица полна, Господь, щити нашите грехове, прости нашите беззакония. Святи Бог, святый, цели нашите слабости, заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святого Духа, сегашни вечни векови. Амин. Отче наш, кои си на небеса, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да биде волята Твоя, както на неба, така и на земята. Хлебът наш насущен дай ни го денес. И прости ни долговите наши, как ние ще им прощаме на нашите должници. И не въведи ни в изкушение, но избави ни от лукавия. Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега се и ковеши во вечни векови. Амин. Како равни понаравна апостолите и учители на словенските страни, Богомудри Кириле и Методие, молете го Господа на вселената, да ги утвърди сите словенски народи во православието и едномислие, да го смири светот и да ги спаси душите наши. Господи, всеки сте Боже, благослови го лебо, пшеницата, виното и умножи во нивите ки сте, домови ки сте Боже наш, и Тебе слава ти поднесуваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега се и ковеши во вечни векови. Господи, всеки сте Боже, благослови го лебо, пшеницата, виното и умножи во нивите домови ки сте Боже наш, и Тебе слава ти поднесуваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега се и ковеши во вечни векови. Помни да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Уште се молиме за здравие и спасение от чадото Божие от Каролина. Христе Боже наш, и Тебе слава ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега секогаш и во вечни векови. Слава и чест на Светия. Велико име, Света Троица, Пресвета Божица, помагай нам. Велико име,